окочината къде? И тържих, нищо не открих. Рових, нищо ни се види, ни се чуе. Моли да звъннете един телефон. И я да чуем му кое пръстерко е, кое го е взел. Не са ми го взели тебе, как че ми го вземат, я го изпустих вътре. И мога да са го издели, бе мнимайцата. Шантава работа, ядо. Не, мога да се го звъкаре. Що поемате обхват, я баш нямам, за там се просет. И свинята го иззела пата. Баму, мамата, ама телефона убав, бе.